Събудих се без коса, с белег, бях на 20 няколко години, хората в колата бяха умрели, не карах аз колата. Това беше голям шок, аз бях 100 кг. Толкова съм оплашен. Миналата година, освен че загубих един от най-добрите си приятели, аз загубих и майка си. И както казва Цветана, когато загубиш баща си е болезнено, но когато загубиш майка си, ставаш ничи. Тъгата те връхлита изведнъж и не знаеш колко дълго е с теб. Но вярвам, че човек в най-хубавия си момент на радост и в най-тъжния си момент на загуба и на тъга трябва да остави тялото му да го води. Аз съм нетърпелив човек, аз съм нервен човек. С егото аз водех битка и я вода още. Всяка сутрин почти си мисля аз какво мога да предложа този ден. Да, бях щастлив, че имам най-прекрасното дете на света и че живее с една талантлива и умна докторка, твоя колежка, между другото. Обаче в един момент любовта тя не изчезва, но тя се променя. И когато ти си неудовлетворен, ти не можеш да обичаш по същия начин. Ако питаш най-близките ми хора, аз съм ги ощетил и ги ощетявам. На мен е 99% случаите, в които някой ми се обажда по телефона, са хора, които казват: аз искам веднага, можеш ли веднага да реагираш? Ние, които създаваме съдържание, трябва да изпреварваме вкуса на публиката, за да го формираме. Срещаш, усещаш, аз съм интуитивен човек и интуицията ми много рядко ме е лъгала. Винаги взимам решенията сам, това не значи, че не разговарям с хора, но решението го взимам аз с всичките последици. Аз знам, че много малко неща знам. Това е много хубава изначална позиция към света. Аз никога не съм се страхувал, че ще дойде по-талантлив човек от мен и ще ми измести. Аз знам с какво. Аз съм необходим. Да можеш да понесеш чуждата болка, но и чуждата радост. Емпатията. Свикнах с мисълта, че аз не мога всеки ден да съм 100. Добре дошли в поредния епизод на подкаста ни Mindset Power Talk. И както обичам да правя, за мен е много важно да е ясен какъв е смисъла. Първо, защото вярвам в нещата, които имат смисъл. И второ, защото вашето време също е доста ценно. И е хубаво да знаете дали да го отделите за нас. Аз съм Милена Хаджи Иванова, психолог съм, отскоро и журналист, но 20 години съм в сферата на психологията, на менталното здраве и честно казано все още недоумявам как тази тема се подценява, така че този подкаст е естествено продължение на цялата друга моя работа в посока на това да си даваме сметка колко начина ни на мислене може да промени нашето възприятие за реалността, нашето възприятие за света, оттам и целия свят. Така че амбицията ни е да предоставяме качествено съдържание, което да обръща вниманието върху това, кои сме ние, колко време отделяме за себе си, колко сме чувствителни и сензитивни към вътрешния си свят и колко сме любопитни, защото growth mindset или тази наука, върху която лежи целият подкаст, е свързана с това да си любопитен към нещата, които се случват, да си отворен първо към себе си, после към хората и въобще да имаш вяра, че можеш да променяш нещата, че от теб зависи. В тази връзка се срещаме с гости, които аз съм разпознала под някаква форма, че имат точно този начин на мислене. И много бих се радвала това да бъде заразно, това да бъде някакси посоката, в която всеки да се размисли, да направи някакви промени евентуално и да направи нещо за себе си, за това да бъде още по-смислен човек. Затова днес съм поканила един човек, който аз намирам за смислен и който е доста преди мен в тази област, защото всичко, което прочетох за него и съм наблюдавала през годините, е в същата писта. Той се е срещал с много интересни хора, писал е биографии за много интересни хора, сигурно си е взел много уроци от тези диалози, от това потапяне в други хора, така че ми е изключително любопитно да разбера какво е било най-важното за него и как това го е променило, как тази комуникация е била ценна за него.
Това е Георги Тошев, той е при мен днес тук, с него ще си говоря и може би преди да влезем във всички въпроси, които са ми на мен в ума, да кажа няколко неща чисто биографични за теб. 20 години журналист и продуцент. Стара ли е тая информация или е вярна? Вече са повече. Аз започнах журналист. Първите ми опити са на 16. Сега съм на 55. От 16 годишен си харесал това. Исках друго да бъда, но... Сега ще ми разкажеш и за така това. Стана. Така, казах вече за великолепните истории, които пишеш. Мисля, че имаш и награда за най-четения автор на биографични книги в България. И всъщност имената, които си се срещал, като Невена Коканова, тя е прекрасен човек, Цветана Манева, Катя Паскалева, Тетяна Лолова, точно така, Георги Парцалев, Наум Шопов и така нататък. Това е голямо съкровище, според мен. Ти как го оценяваш? Срещите са безценното. Нали? Това е най-големият подарък на съдбата, че професията на журналист ме срещна с хора, на които се възхищавам. Mm-hmm. Общуването с тях ме е променяло и ме променя, но безценното е, че някой от тях са ми дали толкова много кредит на доверие и са ме допуснали много близо в техните светове. И всичко това е много задължаващо. Mm-hmm. Не е товар, но е едно красиво задължение да нося паметта за тези, особено които ги няма във времето. Да. Добре, освен това, зад гърба си имаш 12 сезона на Предиобед, 15 сезона на Непознатите. Това е доста сериозна биография. Извън нея, какво искаш да знаят хората за теб? Аз съм от хората, които с напредването на годините предпочитам да дам пространство другите да намерят нещо, което е интересно в мен. Mm-hmm. Много ми е трудно да се представя. Mm-hmm. Не защото имам кой знае каква биография, а защото сам да се представиш, рискуваш да разочароваш част от твоята публика. Mm-hmm. Аз мисля, че това е като тези красиви чаши, ние ги слагаме на масата, така всеки човек се слага на една въображаема маса и в него има много неща. Да. И е въпрос на любопитство, на моментна нужда. Кой какво ще си вземе? Аз ще взема този красив молив, или ще взема тефтера ти, или ще помоля за очилата ти, защото са много интересни, или ще отпия вода. Тоест, всеки един от нас е изправен ежедневно пред избори. И предпочитам аз да бъда изборът на някой, да се вгледа в мен, да се заслуша в мен, а не на готово да му кажа: здравейте, аз съм това. Не, аз сега съм това. Но след 10 минути в разговор с теб, аз ще бъда нещо друго. Така че, нека всеки да има свободата да хареса или да не хареса нещо от мен. Това е едно много добро представяне, в което наистина даваш възможността, сигурно и на теб това ти харесва в разговорите, че можеш да стигнеш до различни пластове от хората, с които общуваш. За мен поне, макар и откратко да го правя, това е изключително ценно. Да дадеш възможност на човека да покаже различни лица, различна стойност, а не стереотипа, в който обществото е свикнало да го приема. Това е ежедневната ми битка като продуцент с клишето. Да. С рутината. Mm-hmm. С това, че да, сезоните идват и си отиват. Аз не съм предполагал на времето, че скоро един колега ми го каза: ти си много щастлив. Казвам, защо? Ами защото твоите проекти са устойчиви. Другата България беше устойчив проект. Mm-hmm. Зададе тренд, да, в телевизионния, въобще в журналистическия бизнес България. След това други хора ходеха, снимаха българи напред-назад. Въпросът е да си първи. Mm-hmm. Промяната на стереотипа, че сутрешен блок трябва да е женски. Така ли? И да, защото жените, това е основната ти стоят аудитория и всяка телевизия, докато бяха и повече, смяташе, че този сутрешен блок, който е по-късното шоу, трябва да бъде задължително женски ориентирано. Аз дойдох, видях пазара и казах: не, няма да бъде женско. Аз ще поканя мъж и жена, тогава бяха Сашо и Деси. Сашо абсолютно непознат, Деси идваше от абсолютно друга сфера на политическия репортер, много добър. И казах: нека да пробвам тези хора да се променят пред вас, зрителите. И затова ние сме лидер на пазара толкова години, защото ние предложихме нещо различно.
Аз също много харесвам този подход да чупиш стереотипите, но това изисква някакъв кураж. Какво ти носи, ти дава кураж на теб да правиш различни неща? Тук ще те изненадам, защото през годините аз съм бил и може би още някъде седи в мен много неуверен човек. Аз съм много съмняващ се човек. И не е от липса на самочувствие, защото днес аз знам кой съм. Знам какво съм постигнал, знам къде се намирам, особено на българският журналистически пазар. И нямам проблем с това. Аз работя с най-големите. Да. Извън България. Работя с BBC, работя с Netflix, работя с големи медии и мога да сравнявам. Това не пречи обаче. Редовно някой да ми удре по едно шамарче. Хора, от които зависи, да ми кажат, не, стой тук, ние тук си харесваме това. Обаче аз искам да го надскоча. Да внеса стандартите, които харесвам и които смятам, че са устойчиви в нашата професия и тук, в България. Защото подценяването на публиката, което в последните години стана профанизиране от страна на всички телевизии, налагането на модели на поведение, които са обидни. И те не са обидни с примитивността, която носят определени героини или герои в определени формати, а те са обидни, защото се подценява публиката. Винаги съм смятал и във вестниците, в които съм работил, и в писанията, и в различните медии, радиа, телевизии, че ние, които създаваме съдържание, трябва да изпреварваме вкуса на публиката, за да го формираме. Защото ако ти поднесеш това, което е около теб, да кажем чалгата като психология, не коментирам музиката, това просташко поведение, това поведение, което се среща на пътя с някой, който ще засече, ще слезе да те бие, или жени, които изглеждат по определен начин и се държат по определен начин, цялата тази вулгарност, която е част от нашия живот, когато се експонира и от медиите, тогава защо да гледаш телевизия? Не само, тя се закрепя като поведение. Нали, аз го гледам и от моята перспектива, че всъщност, когато нещо показваш достатъчно дълго, то почва да става модел на поведение. Да, обаче има една добра новина. Последните изследвания показват, че публиката, не само защото има голям избор днес, в всяко устройство ти можеш да генерираш съдържание, да следиш някакви хора, всичко е достъпно. И точно тук е голямата отговорност. Телевизията е една по-консервативна медия. И тя би трябвало да задава друг тон, за да искаш да бъдеш там и да ти бъде интересно. Защото ако ти си толкова достъпен, колкото са социалните мрежи, защо да си в телевизията? И ние се чудим защо публиката намалява. А след COVID в света телевизионната публика се увеличава. Защото големите медии, големите телевизии смениха стратегиите си. Да, телевизията е развлечение. Телевизията има две основни функции – да информира да ни забавлява. Но добрата телевизия и образова. Тук не говоря за образователни програми по математика, въпреки че и това е необходимо, особено в обществените медии. Японците разбиха пазара, когато един от каналите на националната телевизия в Япония в COVID периода правеше само, продуцираше образователни програми, с което държеше учениците и това генерираше огромни приходи. Обаче това е стратегия. Но ако ти не ми даваш и не ми разказваш истории, които да ме накарат да мечтая, истории, които да ме накарат да се замисля, аз ще остана в пасивното възприятие на този измислен свят, наричаме го телевизионен, или ще хейтим хора, които не харесваме, или ще се присмиваме или вътрешно се успокояваме, че ние не сме от тях, как сийке, както казваш един голям български класик. И в същото време ние никога няма да искаме да се идентифицираме. А за мен големият проблем на добрата медия, подкаст, предаване, сайт, е да ме накараш да се идентифицирам. И успеха на първия ми голям проект, Другата България, беше свързан с този много важен и много деликатен момент – аудиторията да се идентифицира с проблемите, които ти показваш и историите, които разказваш. Аз съм неуспял емигрант. Да. Аз се върнах от Америка в България и през цялото време се питах къде съм по-щастлив. Там, за където купнях и бях, но лични причини ме върнаха в България, там, където са повечето ми приятели през 90-те. Или тук, където се чувствам по-сам. Но в крайна сметка, Другата България
успя не да назидава и да казва много е добре да сте в България или много добре да заминете в чужбина, а да дава гледни точки. И онова пространство, за което в началото, когато ме помолих да се представим, ти казах много важно всеки да се намери. Да. Аз отскоро записах да уча журналистика като трето висше, защото и първият ми въпрос, който задавах и стоеше в ума ми, беше доколко се е осъзнато това, че журналистиката, медиите влияят на нагласите, на поведението на аудиторията си. Има ли я тази отговорност в журналистите с избора на съдържание, с избора на гости, с избора на платформа? Ли за мен в този подкаст, аз затова правя и такъв анонс, е важно да има платформа, да има смисъл. Не просто си говорим за някакви истории. Това може да е интересно, но не е трансформиращо. А за да има тази трансформация, за която говорим, трябва да има платформа. За какво се борим? Някаква причина. Според теб, от целият опит, който имаш с медии, доколко е осъзната тази отговорност на медиите в формирането на вкус, на естетика, на гласи, на народопсихология? Медиите са различни. Има обществени медии, държавни, частни. Частните са бизнес, организации, да, корпорации, които генерират приходи. В това няма нищо страшно. Mm-hmm. Страшно е обаче, когато подчиниш цялата програма на този ефтин ентертеймент, mm-hmm, който вече се обръща срещу хората, които го лансират, защото най-очакваните касови предавания вече не генерират същия интерес от публиката. Рейтинг, айде в България рейтингите са нещо много относително и цялият начин, по който се отчитат, да, са абсолютно нелегитимни и компрометирани, но говорим за интерес. За какво хората говорят? От какво хората имат нужда? Първо, няма медия, ни няма предаване, което да ти даде всичко. Да. Нещата са много таргетирани. Но ти ме попита дали хората, които правим това, да, съдържание, го осъзнаваме. Аз мога да кажа, че това е личен проблем на осъзнатост. И това е път, който всеки един извървява. Аз съм щастлив да работя и да подбирам екипи, в които хората, с които работя, осъзнават, дават си сметка къде са, какво се очаква от тях, какво им е интересно. И общо взето формираме една посока, в която гледаме. Аз много харесвам това, че живеем в свят, който е много трошлив дори. Такъв е, ще се счупи като че ли. И хората сме толкова различни. Аз нямам проблем с различията. Аз имам проблем с критерият. Абсолютно. И този критерий, от моят личен опит, и професионален, и житейски, с годините е определен. Много често обаче аз съм натискан да го занижа. И там някъде идва конфликт. Да. Това е вътрешен конфликт, аз не се карам с началници или с който и да е, но е конфликта, защото смея да твърдя, че за годините съм изградил така усещане, имам интуиция какво се харесва, какво може да генерира интерес сред каква аудитория. Да. И в един момент едни хора ти казват, не, това, кой ще го гледа? Бе? Дай тук нашите неща, които си мислим, че са интересни. Но да показваш само пошлостта, да показваш само дъното на обществото и недъзите на обществото, не е достатъчно. Всичко в света е баланс. И когато ти показваш един формат, показва дъното на човешките отношения, на възпитание, на морални ценности, трябва да намериш нещо друго, което да те извади. Контрапункт. Контрапункт, който да говори по друг начин. И тези програми на радио, телевизия, на сайтове, които създават контрапункта вътре в програмата, в съдържанието, те са устойчиви. Те винаги ще имат аудитория, защото на едното отговаря нещо друго. Появява се нещо трето. И като че ли тази аудитория не се измерва в количество? Поне за себе си съм приела, че и нашата аудитория няма да е много голяма като брой, обаче ще бъде такава, която си дава сметка защо го прави, за която темите, които обсъждаме, гостите ще бъдат важни, значими и въобще е смислена аудитория. Така съм си го пожелала. Да, и това е много честна позиция. Разбира се, когато работиш в голяма медия, ти трябва да си даваш сметката, че трябва да генерираш приходи. Но там също идва личната ти осъзнатост, необходимостите, в които ти искаш да убедиш и други хора, че те са важни. Важни са за теб. Да. Важни са за мен.
И това е една много тънка игра. Но тази игра е важна, тя е психологическа. Защото има неща, които са ефектни, но кухи. Има неща, които не са толкова ефектни, но ако ти малко повече се замислиш, ти предстои едно пътуване. Твое лично пътуване. Но аз винаги съм предпочитал да пътувам дълго, отколкото просто да се кача и да слезе на следващата спирка. Да, маратоните не са, да. Добре, разкажи ми за теб, как стана това привличане в журналистиката? Каза, че нещо друго ти е било в ума. Какво искаше да... Искал съм да бъда лекар като дете, после исках да бъда артист. Имал съм щастието да бъда в Двореца на пионерите. Там имаше пионерски театър. Нина Светославова, Ники Априлов, наскоро празнува чудесен юбилей. Бяхме много различни деца. Явор Гъртев, режисьор, да. Изключителен. Мария Касимова, Муасе. Невенка Калудова, Стефан Щерев, Йоана Захариева. Прекрасни. Влади Въргава, по-голям от нас, Камен Воденичаров. Прекрасни момичета и момчета, които възприемаха играта театър като детска игра. След което тази игра прерастваше в едно голямо ненаситно желание да продължиш професионално да се занимаваш. И много от тях станаха великолепни актьори, режисьори. Да, познати имена. Аз се разминах с това, не защото нямах шанса, напротив. И с професора Зарян, който много ценя, ми каза: моето момче, разбирам те, защото имаше шанс да уча при него. По-късно Възкресия Вихарова и Нов български университет. Исках различния театър, исках категоричното, исках революционни неща да се случват. С Десислава Минчева Роу, днес кореспондент на BTV новините в Страсбург и Париж. С други великолепни, режисьорката Елена Панайотова, няма да ги изборям, Владислав Павлов, актьор в Народния театър и популярен от киното. Но по-важното беше, че аз имах необходимостта, осъзнатата необходимост да имам интересен живот. Живот по-различен от този, който е... Да, защото обикаляхме като всички заведенията. Да. 90-те е началото, клубовния живот, България се промени. Музикалната сцена от underground до мейнстрим. Имаш толкова много неща да наваксваш отпреди, като дойдоха промените. Но вътрешното ми желание винаги е било, че живота, който битово живееш един, но живота и времето, което в едни 24 часа трябва да отделяш за нещо друго, също са ми важни. И съм много доволен, защото журналистиката дойде съвсем спонтанно. Аз трябваше да си изкарвам пари. Започнах да сътруднича, още като ученик съм сътрудничал на тогавашни средношколско знаме, или не помня какво беше. Пишех добре, но не е било осъзнато. Но след това можеше да даваш на вестници, на списания, публикации, започнах да получавам за това някакви хонорари. Съвсем от вестни култура до... Създадоха 24 часа, поканиха ме, преди това работех за 168 часа и съм много благодарен на хората, които срещнах там. Валери Найденов, Велинина Гочева, Димитрана Александрова, Деси Пълнска, Мила Гешакова. Няма да изборявам, защото тези срещи ми показаха, че има още един друг начин да имаш интересен живот през срещите с другите. И бил съм разследващ журналист, бил съм политически репортер, какво не съм бил, но избрах, че моето призвание е да разказвам истории. Разбрах го навреме, защото няма нищо по-тъжно от това човек да се размине с представата за себе си и това, което действително го интересува. При мен беше много лесно. Един ден се огледах в Народното събрание, Дертлиев беше починал, Стефан Савов, и личностите, на които се възхищавах, изчезвах. Днес почти не мога да кажа, че в Народното събрание има хора, на които се възхищавам, по начина, по който съм се възхищавал. И там някъде приключи интереса ми. Така че журналистиката много добре ме намери. Много навреме ме намери. И аз някак си се отдадох. Защото в крайна сметка смятам, че човек, когато срещне, той като любовта. Ти трябва да се отдаваш. Не можеш да се стискаш непрекъсно. Бе, това е дали е любов или не е любов. Дали тази жена ще... тя ли ще е майката на децата ми или няма? Това са глупости. Или пък да си изградиш образ, не, и всеки не. Човек, който виждаш, да го... Срещаш, усещаш. Аз съм интуитивен човек и интуицията ми много рядко ме е лъгала. Лъгала ме за хора. Но за избори не. И никога не съм съжалявал. Това е много лесно. Защото когато ти кажеш, решението го взимам аз,
Винаги взимам решенията сам. Това не значи, че не разговарям с хора, но решението го взимам аз с всичките последици. Да, от това, което чувам, ми изглежда, че при теб е валидно нещо, което така много помага за успеха, и то е да се раздаваш в нещата, които правиш. Избираш нещо и се оставяш да те... Милена, това е единствения смисъл. Представаш ли си да съм журналист, ама и не съвсем? Представям си го. Не само си го представям. Виждам много хора, които са в тази... За съжаление. Да. Това обаче и нощ с две острият. Ако питаш най-близките ми хора, аз съм ги ощетил и ги ощетявам. Как? С количеството време, което прекарваш. Да, и с решението, когато дъщеря беше малка, да се върна в България, защото в Франция не можех нищо да работя. Да. Не се чувствах щастлив. Да, бях щастлив, че имам най-прекрасното дете на света и че живее с една талантлива и умна докторка, твоя колежка, между другото. Обаче в един момент любовта... Тя не изчезва, но тя се променя. И когато ти си неудовлетворен, ти не можеш да обичаш по същия начин. Ей, тук искам да те спра и да намерим къде е онази точка, в която правиш компромис и продължаваш с нещо, което виждаш, че не те прави щастлив. Използвам твоите думи, обаче трябва да го направиш. Не правя компромис. И ще ти кажа, аз съм бил за малко и в политиката. Госпожа Ема Москова, един изключителна личност, министър на културата в правителството на Иван Костов, ме покани, без да съм политически по никакъв начин обвързан с каквато и да е партия, да бъда нейн съветник. И аз бях много изненадан от този избор, но интуицията ми каза, този човек го заслужава, госпожа Москов. И това е човек, който ми показа, че в политиката можеш да бъдеш с висок морал и да бъдеш много високо ниво. Такива политици вече няма. Като се огледам и като видя и министри, и това колко е ниско нивото на човешкия фактор, въобще не искам да мисля за друго. Не говоря за езиците, които тази жена, книгите, които четеше. Не съм се срамувал, защото аз съм пътувал и с политици в чужбина. Няма да казвам имена за срама, който съм брал, че съм от България и че индиректно този човек ме представлява. Та, тогава открих един друг свят на бюрокрацията, на държавната администрация, на несмазаната структура, на проблемната структура. Но аз имах лидер. Аз съм човек, който изпитва респект към лидерите. Аз знам, че много малко неща знам. И това е много хубава изначална позиция към света. Аз никога не съм се страхувал, че ще дойде по-талантлив човек от мен и ще ме измести. Аз знам с какво. Аз съм необходим. Но знам, че е много важно да работиш с хора, които дори те превъзхождат. Защото те не са тук, за да ти вземат позицията, както повечето хора си мислят. А те са тук заедно да се обогатите. Значи, много правилно съм те избрала за гост в точно този подкаст, защото ето това е начина на мислене, на който търсим. Да не си притеснен, да си пазиш. Аз съм наблюдавала, когато бях по-млада, на позиции, в които отиваш, как хората си бранят, нали, не ти дават достъп до разни неща. Но то е същото и сега. И така ли? Поверявам те, пристигат. Не знам, аз избягах. Шефове, това и те. И ти виждаш, че отношението бързо се променя към теб. Първо, аз винаги говоря това, което мисля. Когато съм бил по-млад, по-съм си мълчал. Тук не става въпрос да създаваш скандали или конфликтни ситуации. Но колкото си по-ясен на време, артикулираш както в личен план, така и в професионален, твоята позиция, толкова повече се предпазваш от грешки и от ситуации, в които ти ще се чувстваш омерзен. Да, и толкова повече подбираш хора, които са с твоя начин на мислене, защото когато си категоричен, когато е ясна позицията ти, границите също, в психологията много говорим за това да защитиш собствените си граници, това те прави по-лесен в някаква степен за общуване, защото хората знаят докъде си и те виждат много добре и ясно като очертания. Но това се размива много често. Как си го обясняваш? Аз не съм от хората, които воюват с другите. Не, че не съм водел и печелил битки. Преди години един олигарх ми каза, че с мен е свършено. Искаше да прехвърля фирмата на бившата му жена. Аз печелих тази битка. И знам как. С истината. Слава Богу, в живота ми така директно с бутонките не са ми влизали. Просто никога не съм застрашавал ничи интереси. В този случай не ги застрашавах. Беше много лесно, много приятели ми казах, не се занимавай с този.
Други казаха, той е бито куче, вече е фалирал, вече не е това, което беше. Никога не съм имал нагласата, кой в каква форма го намирам в момента. Аз имам фокуса върху истината. А истината е една. И тази истина, рано или късно, дори когато ти се струва, че си абсолютно губещ, излиза наяве. И както казва любимата ми Цветана Манева, животът, моето момче, подрежда. Бих добавил какво казва скъпия ми приятел Пракаш Бенвал, моят учител по йога и изключително ценен приятел, заедно с неговата съпруга Елена. По някой път се оттегли от живота. Не дей да драпаш непрекъснато нещо да правиш, защото ти се струва, че нещо губиш. Остави живота да се случва. Наблюдавай го. И ще видиш, че с цялата матилка ти си на едно малко островче, от което имаш добра видимост. И по някой път най-силното оръжие не е да стреляш, да плуваш, да нещо да драпаш, а е да си на позиция, от която имаш добра видимост. И казвам на дъщеря ми и на моите студенти, много е важно да имате добра видимост към целите ви, за да знаете как да ги постигнете. Към мечтите ви, за да видите дали са постижими. И това е нещо, което намирам за изключително важно. Не просто да се фърля, да воювам с някой, да се обиждам. За какво? Аз мога да си тръгна. Аз нямам проблем в случая с тази битка. Нямаше да съм при този човек или аз мога и в чужбина да замина да работя. Аз нямам никакъв проблем. Проблем има той, защото извън Калотино е никой, а в някои територии могат и да го арестуват. Така че, разбираш, и когато имаш знанието за това, ти си спокоен. Да, моми, плиснат сярна киселина. Няма да ме убият, скажем, защото аз съм записал какво той ми е казал и го държа на много хубаво място при моята адвокатка. Но има неща, които, механизми, които, виж, и тогава съм изпитвал гняв и бесилие. Обаче след това съм имал победа. И никой не може да ме събори. Аз мога да отида при СИО-то на телевизията, мога да отида при шефа в Прага и мога да му кажа какво мисля. И знам, че нищо не губа. За мен е важна истината. Това звучи като да си доста центриран. Какво ти помага да се центрираш? Така. Много неща помагат ми по някой път да прекарвам часове сам, в пълна тишина. Помагат ми моите пътувания до Индия. Помагат ми най-близките. Помага ми моята връзка с природата, която имам. Всяка свободна минута аз съм в планината. Дори планината в последните години ме влече повече от морето. Пътуването много ми помага. Аз съм пътуващ човек и много често ме питат, не се ли уморяваш да идеш за 3 дена до Нью-Йорк и да се върнеш, защото пътя е много. Да. Не, не се уморявам. Защото аз отивам с цел, имам срещи, от които нищо не очаквам, но те ме зареждат. И връщането е осмисленето на всичко, което ми се е случило. По някой път дългия полет до Австралия или пътуването до Антарктида с професор Пимпирев, доста са ме подреждали, защото имам време, в което никой не ми звъни, никой не иска от мен. На мен 99 от случаите, в които някой ми се обажда по телефона, са хора, които казват, аз искам веднага, можеш ли веднага да реагираш? И разбираш, Милен, това е една тънка граница, ти си ги допуснал да бъдат така, това ми харесва сигурно, щом съм го допуснал и го търпа, но същото време аз имам нуждата да се центрирам. Йогата е нещо, което ми помага. Дишането. Да. Казвам го с цялата грижа за менталното здраве, защото така сме го посветили този подкаст и ми се иска хората, които не слушат, възможно най-така полезно да го направим за тях, за да открият собствените си механизми, защото един центриран човек, той първо изглежда по-различно и второ, той е в състояние да даде най-доброто от себе си на света, на близките си. Това не е толкова лесно, има много шумове в действителността около нас и затова гостите, с които разговарям, търся такава конкретика, какво теб те центрира, за да може да дадем голям арсенал от варианти на аудиторията и всеки да си избере. Ще ти дам пример как трябваше да се справя с тъгата. Едно чувство, което никога не знаеш кога ще те връхлети. Тъгата обаче е гранична. Тя може да стане депресия. Миналата година, освен че загубих един от най-добрите си приятели, аз загубих и майка си. И както казва Цветана, когато загубиш баща си е болезнено, но когато загубиш майка си, ставаш ничи,
защото в нито една глава не присъстваш така, както в главата на своята майка. А да не говоря и другото, че когато си отиде и последният ти родител, между теб и смъртта вече няма граница, ти си. Та майка си отиваше бавно и аз можех да наблюдавам този процес, за разлика от смъртта на баща ми, която беше, пак беше рак, но беше, аз пътувах, бях в чужбина. Така, виждах етапи от болестта. С майка, особено когато бях с нея в болница, това го наблюдавах много, много конкретно. Да ме прости Господ, но понякога път си казвах, тези мъки трябва да свършат заради нея и заради мен, и заради сестра ми. Но в крайна сметка, това беше един много голям урок. Когато се бориш за живота на близък човек, каквато и да е диагнозата, ти се надяваш и това е голяма мобилизация. Но когато се случи, дори да си будист, дори да си протестант, какъвто и да си, никой не може да те лиши от тъгата. Тъгата те връхлита изведнъж и не знаеш колко дълго е с теб. Не ставай да дишаш, не ставай да ходиш на фитнес, не ставай да бродиш гори. Аз спрях да слушам музика, не исках да ходя на театър, не ми се гледаше филм, не можех да си задържа вниманието. Имаше неща, които не търпяха отлагане и там бях като войник. Това трябва да го свърша, така, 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 така. Тоест, действах автопилот като машинка. Обаче тъгата оставаше, особено когато си сам. И никога не знаеш, айде като имаш през деня работа, откъде и как ще те цапардоса по главата и колко, как ще се чувстваш. И тогава си казах, че аз трябва да се отпусна и да я преживея тази така. Да се оставя, да ме изпълва и ако изведнъж, влизайки в някаква катедрала някъде по света, ме връхлети, и ако има и сълзи, нека да има сълзи. Ако съм в гората сам, имам нуждата да извикам, да извикам. Ако имам нуждата вместо 5 км да изтичам 15 км, да ги изтичам. Различни бяха начините за справяне, но вярвам, че човек в най-хубавия си момент на радост и в най-тъжния си момент на загуба и на тъга, трябва да остави тялото му да го води. И както казва бащата на Марта Греем, великата хореографка и танцьорка, който е бил психиатър, че умореното тяло никога не лъже. Когато отпуснем това уморено тяло и в легло, пот, трева, пясък, не знам, шезлонг, просто да има едни моменти, дори не говоря за медитации, това също е много. Лично аз не съм от хората, дето мога медитират 15 минути. До 5 го докарвам. Аз съм нетърпелив човек, аз съм нервен човек. Обаче, когато оставиш тялото ти да се, и му се довериш и усетиш навсякъде какво се случва с него, с главата, с очите, с натежалите клепачи, с това, че ти искаш да плачеш, ама не можеш, нямаш сълзи. Това е когато ми съобщиха за мен. Аз нямах сълзи. И тогава вече някъде нещо в теб се отваря и ти казваш, така. Видях го. Това е дъното. По-дълбоко не може да бъде. Познавам това чувство. Мога ли сега да върна спомена за някакво друго чувство? Защото колко дълго да седиш тъгата? И пак казвам, винаги в мен има това. Не можеш да спиш много, а трябва да станеш сутринта. Ако сутринта не отидеш на спорт, през деня вече вечерта ще пия вино или бира. Тоест, няма как да тази динамика при мен. Други хора спортуват вечер. И това е, просто трябва да се доверим на тялото си. Много ми прилича и на това да се доверяваш и на процеса, да се доверяваш на най-различни неща, което изисква някакво примирение на егото, защото нали, егото ни кара да искаме ние да се наложим на тялото, ние да покажем, че дори да изпитваме тъга, не, ние ще съзнателно ще предприемем някакво действие, за да я потулим. С егото аз водех битка и я вода още. Така ли? Обаче първата битка започна след една катастрофа, която преживях. Събудих се без коса, с белек, бях на 20 няколко години, хората в колата бяха умрели, не карах аз колата. Това беше голям шок, аз бях 100 кг. И това беше толкова голям шок от един леко пънк, такъв готин, напомпан, симпатяга. Се събудих един друг човек и тази среща в огледалото беше шокираща. Особено като си на 20 и няколко. Мислех, че никой никога няма да ме обича, че аз какво ще занимавам, а как. И там вече
Срещата с Възкрес Язарко, Зоновеско Мезеклиев, театъра, играта. Възкрес е много телесен човек. Mm-hmm. Срещам и с Виргиния Захариева, която е неорехянка, която също така може да ти помогне. Тя не може да ме лекува, защото сме приятели, но с, чрез физическото. И живота ми изведнъж стана друг. Знам, че съм положил усилия на волята. Не съм се оставил просто да бъда. Отидох в Индия, живях в ашрам. Намерих начините за собственото си изцеление от, от това, което се е случило. Защото това е неизбежно, което се е случило, но аз как мога да го поправя? И винаги в една ситуация съм се научил да я гледам в, най, в двата полюса. Най-лошото, какво може да се случи? Примерно, тук съм направил гаф. Кое е най-лошото, което може да се случи? Кое е най-доброто? Айде да видим някъде можем ли да се срещнем в средата, за да познавам тъмната страна, но да видя и светлата. И, и, и това е нещо, което е, не знам как се случи, но е нещо, което много ми, този опит и този опит с егото. Не си ти в центъра. Аз, аз общувам с хора с изключително високо его. Всички тези звезди, които срещам по целия свят, по някой път с годините вече ги гледам, дори да им се възхищавам като артисти или музиканти, по някой път, да ме простят Господ, ги съжалявам. То егото е нужно, за да бъдеш на върха. Там, да. Да. Обаче, ако не го сваляш понякога, как тези рамене могат... Това пак е в менталното здраве. Аз работя много с лидери и там също е една игра. Ти, за да си успешен в това, което правиш, трябва да излизаш през егото си. Да. Трябва да си леко агресивен, трябва да си вярваш и всичко това. Обаче трябва да можеш и да си гъвкав и да имаш другите моменти, в които да го примириш, да го принезиш, да го подчиниш и да го накараш да приема. Най-трудно през годините, защото съм правил тая игра, нали, на подчинение, най-трудно беше подчинението и да съблазнявам. Това бяха най-трудните ми упражнения. Бяха? Бяха. Мисля, че да съблазнявам още ми е трудно, поне така ми казват, като обратна връзка, която участвам да в групи. Жени? В групи. Не, въобще да съблазняваш. Говорят и за... Хор, то пак е на неорехианството. Да. Нали, че има пет движения. Аха, съблазън, подчинение... Да, този контекст, да. Разбрах, този контекст, да. Нали, то всичко е да съблазняваш. Да отидеш на конкурс за работа, трябва да ги съблазниш. Се появиш по телевизията, да говориш на хората, трябва да ги съблазниш. Така, нали, така. В този ред, не, не да хода просто да свалям по улиците, да съблазнявам. Нали, това е вече така, малко клинично. Но това е нещо, което е важно. Както е важно, сега като си гледам снимки от 90-те, не бях загубил баща ми, трябваше да се грижа, остава глава на семейство. Толкова съм оплашен. И някъде дълбоко в мен, в дъното в мен, по някой път, в критична ситуация, при големи промени и неща, този страх и неувереност се появява. Обаче, там отгоре пък го затиска егото и казва, ма чакай, примерно ще уволнат, примерно. Да, не, ма ти си това, и това, и това, и това, и това. Ти не си само това, което примерно ще премахнат. Ще го премахнат тук, ма ти ще се появиш някъде другаде. Имаш ли какво да предложиш? Всяка сутрин почти си мисля, аз какво мога да предложа този ден на хората, с които работя, на близките ми. И не винаги си 100. Свикнах с мисълта, че аз не мога всеки ден да съм 100. Моите 100 днес могат да са моите 35, но повече от моите 35% енергия, отдаденост за деня са това. Обаче това е макса ми. И трябва да свикнеш по някой път, защото и другото, аз познавам хора, които прегоряха, аз също съм имал периоди, никога не съм бил бърнал, защото аз имам някакви начини да се съхранявам от това. Усета ли, че нещата са... Бягам. Ти бягаш. Okay. Бягам, в смисъл бягам. Не само физически бягам в парка, но бягам... Аз не мога си напусна работа и това. Но бягам от този конкретен проблем, който... Защото ти в един момент, когато си проблем и си фокусиран върху един проблем, ти бягаш кръг. И тогава, много често съм обвинявал и сега разбирам, че интуицията ми е била на прав път, аз хващам друг проект. Този седи, права каквото мога,
Но фокуса ми се измества върху друг проект. Пиша книга. Преподавам на студенти. Привключваш. Привключвам. Не седа само в телевизията, в предаването преди обед или права и непознатите, правех доскоро като на кино. Има начини да си изместиш вниманието, защото фокусирането върху проблема, тук егото се събужда с пълна сила, то може да те смаже или може пък да те трансформира в някаква негативна светлина. Измислите си проекти, хора. Измислите си малки проекти. Смислени също така. Неща, които носят смисъл. И ще повторя нещо, което ти каза пак с препратка към аудиторията. Ти каза, че се събуждаш и мислиш сутрин какво да дадеш. Мисля, че това е здравословното, вместо какво да вземеш. А като че ли много хора програмират мозъка си да търсят ситуациите какво да вземат. Това носи съвсем различен, дори хормонален баланс, когато търсиш какво да вземеш и когато даваш. Аз познавам хора, които особено в 90-те взимаха предимно. Да. Сега са толкова изпаднали. А темата за бърнаут, ние водим обучение с Биляна Салова, разбрах, че сте си също дружки. Вчера имахме такова за бърнаута и всъщност това, което мен ме ангажира с темата е на тая загуба на сетивността към себе си, ти да си разпознаеш кога са ти сигналите. Или още по-лошо, като ги разпознаеш, да не предприемеш действия. Какво те спира да виждаш, че нещата не са добре, че като колело в кълта, нали, въртиш и все повече затъваш, обаче да не предприемаш никакво действие. Ето в случая ти, като превключиш към друг проект, виждаш, че си помагаш. Много хора остават в тази ситуация. Имаш ли такива наблюдения? Как да, се го обясняваш? Да, си в екипа си имах хора с бърнаут и тогава съм изключително внимателен. Давам им време и единственото, което мога да направя е да ги потикна, да погледнат леко встрани, да се погледнат отстрани и да видят, че в живота им има много хубави неща. Не е само това фокусиране върху професионално нещо, неуспех или проблемна ситуация и така нататък, или проблемен човек, защото не е верно, че само ситуациите водят до бърнаут. Никакъв случай. Много често до бърнаут водят и не само началниците те водят до бърнаут. Може да е колегата до теб, може да е човек, на който дори ти си шеф, но провокациите, тази взаимна обмяна на енергии по някой път могат на определени хора да действат по изключително негативен. И днес бърнаут, особено при по-младите, за съжаление се среща, е един много голям проблем, за който хората не говорят. Проблем, който хората прикриват. А той е в МКПД, той е в списъка на болестите. Това е за мен, аз така имам и близки, които не само минаха през бърнаут, а те се разболяха от бърнаут. И усилията, които се подадоха след това, се положиха от близките им, от, ако щеш, от институции, от медицински учреждения, да се върнеш към живота без прекалено много неща от себе си да си загубил, защото има хора, да, които се връщат, които успокояват, но те са други. Така, то затова и в щатите мисля, че така признато като болест, защото има изчисления, има статистики, колко бърнаута влияе на ефективността на компанията, какви в пари, какви загуби се търпят от това, че човек излиза извън контрол. От моята перспектива на психолог за бърнаута, основното, което има значение, не са и толкова ситуациите, начина, по който ги възприемаме. И това е тема, с която в България не се работи. Няма чуваемост, няма чувствителност към собствения ти свят. Нали, Напротив, има агресивност. Да. Има враждебност. О, ти си бърнал, той не може ми върши работа. Да. Аз съм бил в един по-голям екип, в който едно момиче получи бърнаут и ръководителя на екипа над мен не погледна на проблема с разбиране, а губа един човек, който може да ми свърши тая работа, с кого да го заменим. Много е важно деликатността, с която ти не освобождаваш, а слагаш на стендбай един човек и в момент, в който е готов, и му помагаш човешки, да, а не просто го заменяш с следващия човек, което при научаване от потърпевшия проблема може да се задълбочи и той се задълбочава.
Със сигурност това е поредно отхвърляне. Но и тук тази сетивност, и като нямаш чувствителност към себе си, нямаш чувствителност и към другите. И, нали, това пък ме вкарва в друга тема, която също ми е любима, емпатията, и с която няма за мен децата трябва да се учат на емпатия. Толкова съм благодарен. В образователната система трябва да се интегрира това, а не да ги учим на неща, които след 5 години въобще... Обаче това е в семейството. Също. Там започва всичко. Аз съм много благодарен на моите родители, на моите баба и дядо, на семейството и фамилията. Ние сме хора, възпитани в емпатия. Може би и поколението е такова, защото и приятелите ми са такива. И това е едно изключително качество. Позагубено напоследък, но емпатията отваря врати. Какво можем да направим ние? Защото аз съм такъв човек, че като видя проблем, мисля за решения. Какво можем да направим от позициите, в които сме, за да може семействата да са по-подготвени, да предават това, децата да са по-научени на емпатия, обществото да е по-емпатично? Много е сложно. Аз мисля, че това започва, категоричен съм в семейството. Да. И това е начина, по който родителите се отнасят един към друг. Родителите по начина, по който се отнасят към света около тях. Животни, природа, други хора. Ако представете си едно дете, което слуша как майката само критикува или бащата псува съседите, учителите, колегите си. Когато средата у дома е пълна с негативизъм за другите. Как ти ще пораснеш като човек, който дори в училище, детската гнида, ще можеш да бъдеш обърнат към другите, когато ти вече ще си облъчен от този негативизъм, че другите не са твои партньори потенциални, а те са потенциални врагове, хора, с които ти воюваш. И това е нагласата. И за мен е най-силното оръжие, че моят опит с емпатия, с разбиране, с търпение понякога, са се отворили невероятни врати. Не само медийни, на големи медийни структури, в които съм работил и с които работя, а са се отворили хора, които наричам днес приятели. А това е да усещаш, че другия човек ти е интересен, че другия човек, не да преиграваш сега, защото има другата крайност, някой има проблем, ти на всяка манджа ме родия, казваше баба ми. Не, но ако нещо можеш да направиш, а ако не можеш, много важно е. Не пречи. Което пак е истина. Пак е да си в истината, когато си в взаимоотношения. Да. Аз това ми е абсолютен принцип, на който съм възпитал дъщеря ми. Не харесвам този човек. Никога няма да му попреча. Но никога няма... Да го играеш приятел. Да го играе приятел или така, искаш ли да ти помогна? Защо? Аз спирам да се интересувам. В живота сме се срещали, за съжаление, с скъпи хора сме се разделили поради абсолютно разминаване. Но аз никога няма да навреда на този човек. Не защото съм идеален и съм най-добрият човек. Не. Просто много ми е кратко времето. Аз съм много зает и много цена времето. Не мога да се фокусирам върху човек, който не, просто си измествам вниманието и действам в друга посока, защото аз очаквам следващата среща. А не мога да седа и да мисля, той е дето ми е навредил, аз какво да му направя, за да го съсипа. Не. Още не сме стигнали до проектите ти, но ми е интересно като човек, който вече е натрупал някаква мъдрост за живота, за света, за взаимоотношенията, не заради възрастта ти, не ме гледай така, нямах това предвид. Не, мъдростта се трупа не от възрастта, от способността, това, което ти се случва, някак да го анализираш, така че експлоатирам в момента твоята мъдрост, преди да стигна до... Моята възраст. До проектите ти, до възрастта, хич няма да стигам. Но сега засегнахме две теми. Едната е за бърнаута и това, което даже като конкретни инструменти, като конкретна практика можем да дадем от твоя разказ. Едното ти каза да превключваш от проект в проекта, за да не изпаднеш в бърнаут. И другото, което пак ти каза, аз само ще го обобщя, е да изместиш перспективата, да се отдалечиш и да погледнеш. Пътувайте, бе, толкова е лесно. И не е необходимо да стигаш до Нью-Йорк или до Сидни. Отидете до Македония, изяжте една плескавица в Белград, качете си и отидете до село Баня или каквото е около вас, отидете на ново място, защото енергията, която ще вкарате да се адаптирате, да
да усетите новото място, страшно много ще ви помогне да изместите фокуса. Да, да, ма капана тук е, че когато ти си в такива състояния, нямаш от една страна ресурса да си причиниш нещо ново. Тук идват хората около теб. Да. И способността да си акумулирал приятелства, които те усещат. И знаеш ли, едно от най-хубавите неща е, че аз имам приятелства, които са с давност повече от 40 години и са съхранени. Това ма е хубавото на възраст. Аз съм долу горе на твоята възраст, така че тази няма наша да... възраст е чудесна, защото днеска всичко е толкова крехко и, да. И всичко е забързо и всичко е като живеем като фастфуд. Обаче има едни неща, които са се случили в животите ни. И това са нашите приятели, които понякога, в много различни случаи, могат да бъдат по-устойчиви от партньора, партньорката ти, семейството ти, нали, защото да, децата ни са, те са най-хубавото нещо и те са ни завинаги. Но партньорите са неща, които се сменят. И там също трябва да имаме културата, когато изчерпаме, както една ситуация, една връзка, да бъдем честни и да си го признаем първо на себе си, след това да го споделим и да намерим формата, под която да го поднесем на другият. Защото не можеш да живееш в лъжа, не можеш да живееш в психологическата тежест, че се прибираш в един дом по силата на какво ще кажат другите, по силата на нека да пораснат децата, ти губиш собственото си време. И това всичкото бележи децата ти. Те го попиват като гъби. Нелюбов в едно семейство, в една връзка, моментално се мултиплицира, ако има деца. Така да е, създава модел, който пък те приемат за взаимоотношенията. Темата за качеството на взаимоотношенията също много ме вълнува за теб. Какво предпоставя да има качествени взаимоотношения, независимо дали ще е с интимен партньор, дали ще е с приятели, с работодатели. Какво предпоставя да има качество на взаимоотношения? Първо, да си спонтанен в общуването. Да. Второ, да бъдеш откровен. Ако не си в кондиция да се виждаш, кажи го. Не крий, не симулирай. Да можеш да понесеш чуждата болка, но и чуждата радост. Емпатия. Емпатията. Да можеш да нямаш теми табута. И знаеш ли, по някой път съм се чувствал като кошче за отпадъци, защото много съм изподеляли. Сега поставих някакви граници, защото това е много уморително. Да преживяваш чужди истории като свой. Но трябва да можеш да даваш от времето си на другите. Когато си тръгвах от Франция, и много страдах за дъщеря ми и компенсирах с подаръци, с всяко пътуване, ходех често и така. Пракаш ми каза, виж, спри с подаръците. Наблюдавай я. Ма как да я наблюдавай? Тя играе с други деца. Един час се наблюдавай и не мисли за нищо друго. Тя ще усети, че ти си се концентрирал върху нея. А това е медитация. И това много ще й помогне на вашето отношение. Днес, когато дъщеря ми на 20 години, ние имаме прекрасен контакт. Ние сме наистина приятели. Ние не сме просто баща и дъщеря. Ние имаме език, на който говорим. Степен на пълна откровенност. Дори има неща, които знам, които майка и не знае. Тя има неща, които знае тя, никой друг не знае за мен. Това е много хубаво и това не е някакъв ексибиционизъм, в който виж ти се разговаряш, за да спечелиш другите. Не. Плюс това, с приятелите, с близките хора не трябва да играеш. И не трябва да обслужваш тяхната представа за теб. Защото там съм се разминавала. Аз съм имала и такива партньорства. Живее с една дама, която непрекъсто си мисли, че аз като съм от телевизора, трябва да излизаме, да запознавам с известни. И тя е много интелигентна и прекрасна. Обаче тя не може да разбере, че когато аз вечерта се прибера, аз не искам да излизам. Не искам да се срещам с хора. Аз съм много скучен човек за съжителство. Защото аз дома си си почивам. И това е част от твоята природа, която човек, който живее с теб, трябва да приеме. Както и това, че мога да бъда много зает. И изпитвам чувство за вина, особено като
организирам почивка някъде, нали, да се раздам, да направя всичко. Но вече се усещам, че и на почивката не мога сега. Ако някой много му се пие, аз сега непрекъснато да пия, защото сме си много близки. Нали, аз имам други необходимости, както не карам никой с мен да става в 7 да тича, да, или да се разхожда. Да. Но пък всичко е баланс. Да намираш формата, с която да имаш твоето време с любимия човек, да имаш своето време с колегите, да имаш това, което твоето късно разбрах. И това, ако мога да бъда полезен към нашите зрители, е колкото по-рано усетите, че вашето време е вашето време, без угризения на съвестта, толкова по-балансиран, хармонично живееш с другите човек ще бъдете. Аз го разбрах късно. Точка. В смисъл, дори така да приключим, има смисъл. Аз също много говоря за това, че слагаме в календара си какво ли не, какви ли не задачи. Календара прилива от всякъде. Не съм срещал още човек, който всъщност, да, в тия срещи става ясно, но да си отдели време за себе си в календара си. Тоест да е наясно, ето Биляна е такъв пример, нали, с нея доста си говорим, тя е минала през нейните си никак не леки събития, за да стигне до тези открития. Не знам дали можем наготово да сме полезни за някой, но съм съвсем в този тон на песен, че колкото по-рано си отделиш и си посветиш време, както искаш. Някой ще медитира. Аз също не го умея това. Мъча се, хода. Не, че се мъча, но отворена съм да го уча, но не го мога. Дали ще спортуваш, дали ще гледаш филм, дали просто ще останеш натихо и ще разсъждаваш за нещо. Дали ще се включиш в група. Да. Групи, каквито ти и Биляна правите, и много други, Вержи Захариева и други, да, хора. Да, да. Това е много важно. Днес в България има голям избор от групи. Точно. И в ситуации, в които аз съм бил, да кажем, на дъното, чета, че има семейни констелации. Нищо не разбирам от това. Някой ми каза, знаеш, аз отивам и се доверявам. И попадам в една среда, в която нищо не очаквам. Чудно. И се случват прекрасни неща с мен. Аз имам ново знание за себе си. Има хора, които го постигат чрез калиграфия. Други го постигат да гребат лодки на Панчарево. Yeah. И това съм правил в определени моменти в живота си. Няма, или просто идеш в един топъл басейн. И ще се потопиш и просто си махнеш главата. Не е необходимо да си махаме главата с алкохол, наркотици или хазарт. Можем да си махнем главата по един друг начин, много по-полезен за нас, и даваш ни вътрешната сигурност, че сме получили чрез този си нов опит ново познание за себе си. А получиш ли познание за себе си, това го говоря от своя собствен опит, ти винаги получаваш едно познание за света и за другите. И това само те обогатява. Нищо не губиш. Да, някои курсове трябва да си платиш. Обаче парите, които даваш, са нищо в сравнение с... Не само. Понякога губиш време, защото ще опиташ 5 неща, от тях 2 няма да са ти полезни. Проба грешка. Но това ти дава, да, възможността после да разпознаеш кое пък е полезно за теб. И пак е в същата инвестиция на време за себе си. И ти тук пак влизаш в една друга любима моя тема, и това е неизвестността. Много се страхувам от тази неизвестност. Аз също виждам как, като правим някакви програми, ама хората искат да знаят предварително пък кой, пък какво, и напоследък много практикувам нищо да не казвам. Това доверие към процеса, към това, което предстои да ти се случва, всъщност е голям подарък. Това е познанието. Да. Аз съм много благодарен Възкресия, човека, който така го посява в мен, Възкресия Вихаро, защото нейният театър е процес. И тя се интересува повече от процеса и по-малко от резултат. И правихме Слепците на Метерлинг 199, много прочуто представление, за което пуснаха слуха, че тя искала истински труп да има на сцената, пълни глупости. Опорахме ни риби, много интересно представление, много интересен процес. Неизвестността. За първи път осъзнавах, че не ме плаши тази неизвестност. А когато минахме през целия процес и вече когато пътувахме, бяхме на фестивали в Единбург, къде ли не, и когато получавах обратната връзка от публиката, от непознатите хора, защото в България такъв театър не се възприемаше много и още може би, но всичко, което получавах от другите в чужбина, заздрави чувството ми на увереност, че неизвестността не е плашещо. Сега,
деля неизвестност пред безразсъдност. Скоро се прибих с последния байк, защото реших, че ще карам най-последното модерно с такова байк, който е автоматичен и ще мога и се прибих жестоко. Тоест, човек трябва да е разумен, но нашият разум включва неизвестността. Въпреки, че има механизми, които ни пазят от неизвестността, т.е. мозъка не ни иска много неизвестност, той харесва предвидимостта. Ами не знам, аз съм авантюрист и съм човек, който аз съм обикалял Пакистан, заминах за Бангладеш абсолютно сам, преживявал съм невероятни неща, защото в този период съм имал необходимостта да го направя сам. Да, имало е ситуации, като се мръкне и трябва да се пише на открито. Така не си съвсем най-големия мъшкар, който тук ще се сбори с всички. Но страхът в умерена доза също е полезен. Защото той ни предпазва. Той ни държи на щрек. Но общо заето всичко това, неизвестността, страха, но не да те обсеби, гъдела от това, че тази неизвестност ще ти донесе нещо ново, като усещане, те държи буден. И всъщност единственото нещо, което днес мен ме интересува, е колкото се може по-дълго аз да бъда буден, да бъда отворен към този свят, да не ставам толкова консервативен, защото усещам, че ставам. Почва се дразна от някакви неща, шумно ми е, не знам си какво, що драскат по улиците, това не е изкуство, нали? И в мене чичкото се обажда. Да. Но като цяло си казвам, успокой се, бе, човек. Това е времето, новото време. И единственото, което ти остава, е да го приемаш. Да го приемаш и да видиш в това, къде е твоето място. А не да бъдеш непрекъснато на нож, да бъдеш в някаква вътрешна съпротива, която прераства и във външна съпротива, спрямо това каква е модата, как се носят младите хора, как общуват, как говорят. Не, наблюдавай. И другото, което каза моят приятел Георги Господинов, крайно време е ние българите малко да се успокоим. И да приемаме всичко в този свят с една по-голяма доза доверие и спокойствие. Нагласа, майндсет, това искаме да променяме. Имаме народопсихология, която ни прави по-скоро фиксирани, негъвкави, мнителни. И тая народопсихология се бори с... Сприхави. Да, но тази народопсихология се бори с осъзнатост. Трябва да осъзнаваме как ни влияе това. Или тук е ролята на теб, в групите, в твоите пациенти, в публиката, която генерираш този подкаст. Аз, доколкото мога, спазвайки всички така окови на търговската медия, да прокарвам теми и най-вече да прокарвам личности, които могат да говорят осъзнато. Без значение дали са спортисти, дали са селебрити, с инфлуенсъри или каквито иде. А когато срещаш осъзнатия човек, това е голямо богатство. Факт. И това е страхотният шанс, че моята професия ме свърза. И ти дам един пример, напредма и във времето. Аз съм на Global Citizen. И там е Дипак Чопра. Разбира се, BBC, CNN, никакъв шанс за Гошо от BTV. Никой не се интересува от България. Медийният пазар е кота нула. Нищо тук не е тренд. Държавата, пазара, всичко е толкова. Те казват, вие нямате шанс. Да. И аз казвам, толкова много съм слушал подкасти, особено по време на COVID. Толкова му се възхищавам. Знам живота му, знам през какво е преминал, знам какво дава. И най-малко съм се възхищавал, че е помагал на Майкъл Джексън, Мадонна, Селин Дион и знам какви селебрити да превъзмогнат физически и ментални проблеми, които са имали или са се сблъсквали. И аз отивам при него. Бях гладувал преди това. При доктора Милова бях си направил един курс да гладувам. Да. И така бях доста... Изпит. И отивам при него, имам дори снимки. И му се представям. Ричард Куест от CNN, който беше водещ на форума, с който бях запознал. Аз казах, Ричард, само да ме запознаеш. Знам, че нямам шанс за интервю, но искам да му кажа, да изразя моето уважение. Той казва, окей, сега, преди лекцията. И аз отидох. Имах 3 минути. Не знам какво съм. Той ми каза, следващите дни можеш да ме следваш. Снимай ме. И аз направих моя филм с Дипак Чопра. Не знам как. Не знам какво съм му казал. Само имам снимка в телефона, която Стефан Щерев, оператора, ме снимал. Аз нещо двамата сме направили така.
другата снимка е така, но на едната е така, много е смешна, аз съм много слаб. Mm-hmm. Но има нещо, с което с този човек сме си казали, което е генерирал моя пропуск до него. Mm-hmm. И това е безценен шанс. И той не идва от някаква стратегия, която ти никаква си имал. Стратегия, нито да, пари да. Ще си плата, аз колко да. Струва интервюто, да. Няма кой да даде 10 000 евро, защото 10 000 евро със сигурност, ако съм от голяма медия с пари, 10 000 евро ще даде интервю колкото искам. Говоря ти за невключен човек в списък. Да. И за автентичната връзка, която може да направиш. Не знам как става, нямам обяснение, обаче се случва. Още един пример, интервю с Никол Кидман. Най-скучното интервю, такова, тя е ледената кралица, вече деформирана от някакви пластични неща, все така красива и прозрачна. Интервюто е в рамките на това, което пиарите, така, имам 6 минути, приключвам. След това аз имах забележителен разговор с нея. И видях, че това е жена с изключително чувство за хумор. Интелигентна, витална, духовна. Разбира се, не можех да го запиша, защото да. Тя трябваше да играе образа на героинята от не знам си какъв филм, да. Който я снимах. Но тези истории ще си напиша книга, не моята биография, това не е интересно за никой, но ще разкажа мигове от моя живот през тези срещи, бекстейдж срещи, защото те показват, че има едни невидими пътища на общуване, които обаче ти си заработил във времето. Имаш ли ситуация, която те е трансформирала, така, която усещаш, че след нея не си същия? Може да сложиш разделителна линия преди и след? Катастрофата. Mm-hmm. Смъртта на родителите ми, на най-добрия ми приятел. Mm-hmm. Хубави неща, раждането на дъщеря ми. Mm-hmm. Победата на този, който каза, че с мен е свършено. Mm-hmm. Срещите. Аз много пътувам и сега тази година е програмата 90 години Татяна Лолова, част от моята лична програма Памет. И онзи ден бях в Панагюрище, беше изключително. В четвъртък съм в Пазарджик и в Пловдив. Тези срещи с хора, които помнят, обичат, вълнуват се, страшно много ме зарещат. И това е невероятно. Ето, предстоят ми да пътувам в Америка, да си довърша някакви неща с Netflix. Други интервюта. В Берлин имам също представяне на Татяна Лолова. Тази динамика, която не е просто динамика за да ида на плаж или нещо да си купа, а е динамика свързана с другите. За мен много работи. Тази динамика. Да, имам моменти на умора в хотелската стая. Дори не мога да слеза за вечеря. Обаче това е приятна умора. Това е като след добра тренировка. Този баланс е нещо, което те поддържа жив. И от хората, кога успяваш да попиваш, нали, хората, които изброяваш, с които си се срещал, са наистина вселение? Каква нагласа имаш в себе си, за да си отворен да вземеш от тия вселение и някакси да... Първо преодолях егото си, второ преодолях комплекса си, че идвам от малка държава, от малка медия, да. Че този език го говорят много малко хора и няма как с това да ги впечатлиш. Обаче, това си го казвам и с Мария Бакалова, която много обичам, българската актриса. Mm-hmm. Трябва да преодолееш смущението, че идваш от никъде. България не е никъде, но в очите на тези хора е никъде. Да. В най-добрия случай нещо негативно са чули. И, слава Богу, вече има и добри неща чуват. Христо Явашев, Стоичков, Бербатов, Мария Бакалова, Григор Димитров. Mm-hmm. Чуваме и хубави да. Неща. Но, когато се успокоих, че да, аз идвам от малка държава. Моят английски не е мечтания ми език. Аз нямам бричиш произношение и така нататък. Да. Обаче аз имам любопитство, аз имам знания за този човек, аз съм добронамерен, аз искам да му повярвам и аз нямам очаквания от него. И тогава този човек, дали ще е Робърт Де Ниро, Ал Пачино къв жест направи за моя близка в Нью-Йорк, Аба, на детската ми мечта, аз се срещнах с четиримата от Аба, преди те да се завърнат и преди изобщо някой да има, те не дават интервюта. Обаче това е някакво фокусиране върху мечтата, дори да звучи като групи, което обикаля чисто лудо, там много се пазех да не ми личи, че са ми групи. Така после с Роби Уилямс, много други хора, но знаеш ли, това е, че ти отиваш и сега съм много спокоен. Аз мога да направя интервю с всеки.
Нямам никакъв проблем. Аз знам, че съм любопитен и аз действително се интересувам от човека. Не го играеш. Не го симулирам. Понякога път с моите водещи им това хора. Да. Трябва да обичаме хората, точно, които са ни дали. Може да е за един час, за 15 минути. Но аз идвам тук добронамерен, с любов и без очаквания. Да, и аз много пъти съм виждала журналисти, които се опитват те да се поставят в центъра на разговора. Това за мен не е. Това е много дълъг разговор, който имах със студентите по журналистика. Българската журналистика, без да обобщавам, доста се изкриви през годините и този модел го налагаха и други от предишни поколения. Аз нафукания журналист, който мога да ти задам всеки въпрос, защото аз всичко знам, а ти си и сега ще смажа. Да. Няма такава нагласа. Много често ме питат, защо не си в кадър? Хора, добрата журналистика е изчезналия журналист. Аз не съм важен. Аз съм невидимия посредник между вас и героя, който съм избрал да ви покажа. Аз съм голям егоист. И когато се върнах след BBC в България, си казах, аз пък си правя каквото искам. Това звучи сега много нахално, то не е съвсем така, но аз правя интервюта и винаги в интервютата с хората, които са ми поръчали или аз съм избрал да интервюирам, задавам поне един-два въпроса, които в момента мен ме мъчат. И получавам отговор, но който ми е важен. Но това те прави истински пак. Това те прави искрен, защото си воден от собственото си любопитство. Но за темата, която си говорим, за журналистите, които изслушват, всъщност това изисква наистина да си направил тази игра, това споразумение с егото си. Да нямаш нужда ти да изпъкнеш, а да можеш да се... Същото е с психолозите, нали? Психолога е там, за да може твоята работа да свърши. А с журналистиката, според мен, би трябвало да е същото, да дадеш възможност прожектора да сочи. Нали, аз като почнах да правя този подкаст, търсих обратна връзка и много често ми казваха, бе, много малко говориш, нали, не се забелязваш. Но за мен това е правилното. Някак си ти го казвам, за да ми го верифицираш. Не, това е така. Плюс, виж сега, все пак, трябва да държиш рамката, защото и да поканиш някой да го оставиш да бълва всичко, така, ти трябва да усещаш накъде, но това е малко като диригент. Да знаеш ти не си солист. Така, да. Ти дирижираш. Това е много трудно. Обаче винаги има един солист, звезда, който или пее, или е с цигулката, или е на пияното. И това е много тънка игра, но мене тази, това го научих и се затвърди при мен в BBC, което аз по-голяма медия, по-високи стандарти от BBC няма. Не само милиардна аудитория. И това много ме успокои, че съм на прав път. Защото понякога ми е липсвало самочувствие. Аз защо не станах някакъв водещ? Ме нямам талант, не изглеждам добре. Нали, човек минава през всички тези работи. А всъщност никой не се интересува вече как изглеждаш. Всеки се интересува какво можеш да ми кажеш. И големия проблем на медиите е, че все по-малко хора в медиите има какво да ти кажат. И се превръщаме като тези социолози, които са един малък набор, които обикалят студията. Еми, много е тъжно, че в България няма други. Или че политическата класа и медийният обслужващ персонал допусна от години по студията да има. Аз искам да чувам вече други. Аз като видя определени, загасвам телевизор. Защото те, някои, които съм харесвал, няма да споменам имена, публично са се дискредитирали и са стигнали, моето доверие е нула към тях. Аз искам да чувам нови, или поне сблъсък на нови и стари. А когато е мейнстрима, примерно на социологията, защото идват избори, ти казваш, каква скука. Да, същия филм, гледали сме го вече. И с психолози, които обикалят студията, твои колеги. Трима. И така нататък. Да. И особено хора, които се изживяват като последна инстанция. Да, така е. Какво за напред? Как го виждаш? Толкова много неща за напред, че не знам кое. Неизвестни. Графика ми е разчертан до януари до година, да съм жив и здрав. Горе-долу нещата, известните. Но винаги има място за неизвестни. Оставяш си буфер. Аз се научих да бъда много мобилен. И да мога да оставям това чувство за импровизация, както в личен план, така и в професионален, защото другото е рамката. А рамката те подрежда, тя те строява и малко ставаш като в казарма. Аз съм имал добра казарма, не мога да се оплача. Смятам това, че беше важно и полезно за мен и моето поколение, но все пак рамката е за да бъде щупвана, преминавана и така нататък. Вярвам в това. Вярвам, че човек
трябва да не бъде, защото дори най-добрата рамка е зона на комфорта, тя трябва да бъде нарушавана, за да ти е интересно и за да се чувстваш жив. Добре, някакви конкретни проекти. Разбрахме, че някъде в далечината стои писането на книга, която е... Да, сега имам и да довърша една книга, която е... Тя тръгна от книга за Лили Иванова, после се разрасна, защото попаднах в досиета, срещнах се с хора и то ще бъде за Лили Иванова и българската естрада, тя като емблема на тази естрада, защото там са се случвали много интересни процеси. А мен не ме интересува просто да разкажа една история, искам времето, което тази история се развива, да е много ясно четимо. И сега, когато написах Татяна Лолова от А до Я, втората книга за Таня, един мой студент ми направи, без да искам, но много важен комплимент за мен. Той каза, освен невероятната актриса, за която научих много, много интересни неща научих за времето, господин Тошев, за отношенията. И това е за мен много интересно, да разкажа времето. Не само през ченгетата, държавна сигурност, компромисите и изборите, пред които много публични личности, някои на които се възхищаваме, но хората като прочитат книгата, ще разберат, че това е леко трики. На сцената може да се върха, но в живота изборите, които са правили, не ги поставят много високо като личности. Но това е живота. Аз не го правя сукор. Това е документална книга. За мен е важно да присъства истината, защото тепърва ние ще се връщаме във времето назад, близкото ни минало. Там има много отговори, които може би един ден, когато така ги получим повечето отговори на въпросите, които остават, ще бъдем с една идея по-спокойни. С коя твоя книга да... Така, коя ми препоръчваш да прочета? Сега ще ми дойде малко по-лек период. Не, започни с Невена Коканова. Това е първата книга, която осмилих да напиша, защото Невена Коканова е не само като актриса, като красива жена, но в нейния недълъг живот, тя живее 261 години, има толкова категорични избори, на които и до ден днешен аз се възхищавам. Защото отвъд таланта на твореца винаги поставям достоинството. Не всички публични личности, на които се възхищаваме, са имали смелостта и изборът, са направили изборът да преживеят живота си с достоинство. А мен много ме занимава темата за достоинство. Какви граници човек не би прекрачил? Мен също и въобще за ценностите, за достоинството, за супер, обещавам си на себе си най-вече, че ще си отделя време да чета. Освен, че пишеш биографии, гледаш ли такива филми? Да, много обичам биографиите, кой? Много обичам исторически книги. Записах се на курс за документални книги преди години в Лондон и съм много доволен, че го изкарах, защото аз нямам таланта на Георги Господинов или Захари Карабашлиев. Те са писатели. Аз съм разказвач на истории, но има стандарти, които трябва човек да знае. Не можеш просто така да пишеш книги, защото ставаш обикновен графоман. И исторически, документални книги и биографии, и автобиографии. Много съм щастлив, че Стефан Данилов ме покани да направя неговата, заедно направим неговата автобиография. Много неща научавам. Контактът е друг. Сигурна съм, да. Жалко е, че все по-малко личности ме... Имаше период, който след успеха на няколко книги, които се продаваха в над 50 000 тираж, дойдоха много хора, на които се възхищавам, как ще ми напиши книгата. Обаче, не мога, това не ми е професия. Не мога да го правя за пари. То не, че си изкарват големи пари от книги. Да. Но трябва личността да ме интересува. Единствен човек, който не познавах и беше почти поръчка, беше Парцалев. Нито аз, нито семейството ми. Просто няма как да сме се срещнали. Но четейки архиви, срещайки се с хора, които са го познавали, аз научих много, много важни неща за времето. Супер. А филм, който би препоръчал за гледане? Пак биография. Аз от филмите, които гледах напоследък, на Вим Вендърс. Perfect Days е филма, който е изключителен. Изключителен филм. Просто го препоръчвам на всички. Отдавна не бях гледал толкова дълбок, разтърсващ филм. Има го още по екраните. Иначе аз снимам филм за Стоимен Стоименов. Изключителен Стоимен Стоилов. Изключителен български художник, който живее във Виена, между Виена и България, който получава Хердерова награда и му изгарят ателието във Варна. И никога не се разбира кой. Изгаря всичко създадено до момента. И този човек намира сили
да продължи да живее и да създава. Изключителна личност. Е, такива истории просто трябва да пълнят ефира по всякакъв начин. Силви Въртант, която става на 80 години, имаше смелостта и достоинството да каже, това са последните ми концерти. Една жена, която се запознах преди години, безкрайно ценя това, което прави не само за света, но за България. Нека да припомня, че след като тя осиновява Дарина, 97-ма година дъщеря си, всяка година тя остава много пари за българските деца. Това е жената, която купи най-много кувьози. Така да. А те се казва не е на 20 и не е Тейлор Суифт. В момента е да прави тези пари. Тя създаде тази асоциация за децата на България. Такива хора, както Митко Бербатов. Ма винаги ще бъда за тези хора. Ма да, разбира се. Ма той е футболист, който дава стипендии на талантливи деца, а не лице на някакви други неща. Тоест, по изборите ще ги познаем. И мисията, и смисъла. За мен темата за смисъла е много важна. Защото ти каквото и да работиш, да работиш го. Това е професионалната ти изява. Но какво има зад това или над това? И въобще по-голямото от това, така което е. Правиш. Всъщност това е важно. Може да си говорим, аз нямам никаква идея колко време е минало. Ще кажат после колегите. Сигурно не е малко. Изключително съм благодарна, че успя да ни вместиш в графика си. Пак с извинението, че може би бях малко по-настоятелна, но не съжалявам за това. Мисля, че разговорът е ценен за този, който иска да го чуе. Това е като с учителите. Нали? Те идват, когато си готов да ги видиш и да ги пуснеш. Има какво да се вземе от този разговор. Стига човек да е готов да го поеме. Така че много ти благодаря не само за разговора, за нещата, които правиш, за историите, които разказваш и им даваш гласно, защото за мен това е много, много, много смислено. Благодаря. Не, забравих да те накарам да напишеш нещо. Само да напишеш нещо. Нямам никаква идея. Веднага кажете. Да, без 8. Една нещо, да. Какво да ти напиш? Може да е някаква твоя мисъл, чужда мисъл, нещо ново. Благодаря. Супер! Много бягам. Благодаря. Бягам, че ще му убият.